Здравейте! Историята, която ще ви разкажа днес, е историята на моят страх и ужас от случващото се в света на маркетинга на модната индустрия. За мен любопитен пример през годините беше да посочвам на студентите кой е най-големия производител на конфекция в света. И може би и за ваша изненада, сега ще разберете, че това е фирмата Mattel, която има собствеността над куклата Барби. Тя тази година направи 61 години и има най-големия гардероб в света. Представете си всички дрешки за куклата Барби и нейните подгласнички, които се продават за малките момиченца и момченца, любители на тези играчки по целия свят. Имаше нещо симпатично в нашата привързаност към изящните кукли, в естествените им коси. Знаем, че дори някои възрастни ги колекционираха. Но днес попаднах на модното ревю на компанията Moschino от Италия, която произвежда облекла за деца, жени, мъже. Най-вече може би у нас е извеждан с аксесуарите си, преди всичко за чантите си. Начинът, по който те са избрали да покажат колекцията си за пролет-лято 2021 година, е изумителен. Те ни показват модната си колекция чрез Muppet Show, чрез кукли на конци. В началото символа на компанията Moschino кани един-единствен жив зрител да закопчае типа на роклята на един от моделите кукли и го кани в залата, където ще се проведе модното ревю. В залата, разбира се, няма живи гости. Там гостите на ревюто са отново кукли, също така на конци, като всеки един от тях е снабден с някои от аксесуарите на Moschino, които са известни по целия свят. Забележително, че нито една от куклите модели, които излизат на тази виртуална червена пътечка, котешката пътечка на модните салони, не е, макар и малко, с наподобяващи нещо живо човешко, очи или тяло. Има нещо ужасяващо в вида на ставите, на иначе сами по себе си изящните кукли. Разбира се, не е забравено към всяка една от тях да се добави истински аксесуар. Ето виждаме дори публиката от среща, куклата, която е в черна рокля с колан на Moschino. Не е винаги много сигурно дали Moschino или Moschino се произнесе, затова използвам и двете думи. Простете ми, но съм толкова ужасена от това, което виждам в това представяне на тяхната колекция. Вижда една от зрителките, която също е с колан Moschino, но на блузката има логотипа на щатския долар. Да, като че ли в този свят, дори във времена на пандемия, вече всичко е пари. Много самотно ми изглежда това ревю на компанията Moschino. Да, може би те представят визуалните си концепции за пролетно-летния сезон на 2021 година, но го представят по един такъв ужасяващо страшен за мен начин. Става съмнително дали всъщност са се постарали много, за да постигнат в тази си визуална концепция друго въздействие, освен да разпознаваме тяхната марка. За мен усещането е на една безкрайна самота, на една липса на човечност. Да, логотипа на компанията се вижда и ето на този слайд, на тази малка черна чантичка. На много места още можем да видим знаци за присъствието на бранда. Чантичките са интересни, елегантни. Елегантни са дори и тоалетите. Ето виждате тоалет на човек от публиката, който като че ли снима с мобилния си телефон, също е със знаци на Moschino. Това са прочутите пера по техните тъкани. Те са утвърдени с този си дизайн. Но отсъствието на жив персонаж, с изключение на единствения образ, който се появява съвсем в началото, за мен е притеснителен, изумителен. И затова реших да направя това видео, за да ви обърна внимание върху това колко чудовищен може да изглежда света без присъствието в него на живи хора, а пандемията като че ни тласна към тази крайност.
да се опитваме да се възползваме от заместители на нашето общуване, но бизнесът да продължи да върви. Ето една от куклите е журналист и си записва в малко бележниче, кои са модните тенденции, които утвърждава Москино за този сезон. Удивителна история, много плашеща за мен, но може би това да е била целта, да създадат нещо стряскащо, нещо, което да ни извади от релсите, да не е обичайната атмосфера на модните дефилета, което да запомним едновременно бранда и предлаганите от тях модели, като бръкнат доста дълбоко в душите ни и ни напомнят колко сме самотни в тези времена на пандемия. Ето и традиционната булка, без която финал на ревю не може да има. Да, много красива рокля, но изключително бих се радвала, ако манекенът в нея беше жив. И разбира се, накрая символично излиза и вероятният автор на тази идея и концепция. Вижте надписа на тишъртката му, че хората, които не говорят италиански, но може би говорят езика на Москино. Не става ли куклата Барби нещо, което завладя наистина нашия свят и вече прониква и в не само детските ни мечти, но и в живия ни живот, като става една изолация, която, дай Боже, да не достигне до сърцата ни. Приятна вечер!